double SHO. Искаш мъглата? На! Мъгла! Ти знаеш снайпер, че е най-напред. Още веднъж! Искаш мъглата? На! Мъгла! Ти знаеш снайпер, че е най-напред. Още веднъж! Дадохте ми живот, дадохте ми живот. Дадохте ми живот, дадохте ми живот. Стигам от много високо, звукът местото рима от дълбоко. Идвам от небето, където всичко е широко. Готово, думите са силни, но това не е отскоро. Римите са ми специални, цензурите влизат актуални. Когато движа моето тяло в ритъма на песента, хващам микрофона, да, и започвам от начало. Хората се сметат, цуват, римите от мен купуват и с индустрията воюват, на по-добрите тук диктуват. Правилата образуват с различен такт, групата е вече факт. Ще направим силов факт, що ми изглеждаш глуповат. Със стила не се е бавай, стой не приближавай, забрави това и бягай. Димна завеса и органайзация